Ай, това къде до телефона, бе? О, хора, чил малко, си скъпи. Казвам басейнчето, пък са малко селени. Ще вила майка се. Бяй, буку. О, басейнче, оха. Его, приятел. Коста е? О, чао. Чао, се потопа. Ай, става, пета. Епа, сега ще искате да направя бомба. Една бомба ще направя. Ще злунга. Ето, клетна съм. Бем! О, мама ти заеба на хална заеба. Бега! Ела тук ти, бе. Ти плати ли ми да не правиш каквото кажеш, бе? Епа, чакай. Направихме един джумпер. Така. Джампер направихме, ето ми къщата, малко по-доразвита. Така. Вие ако искате да не видите как изглежда в по-стара къща ми, погледнете в другия епизод. По-скоро част първо. Така. Тук нямаме. Имаме, бе. Попата ми всякога. Ще им за малко пясък да си печем. Да направим такова. Започваме да направим плошенки. Опа, нямам редстоун. Тя хубаво си търся. Може да разумева бял пясък и се знае. Сега няма да правя плошенки, по-нататък в другите епизоди. Сега ще направя друго нещо. Така. Така. Тези лампи ми дадат. Аре бе. Така. Тази ще ги изгаси. Ето, ако сте знаете как се правят, ако не знаете, редстоун лампа как се правят, това е редстоун лампа и една ръчка и само разкручвате. Така, най-новата версия 13.0, както виждате. Ето тук горе. Ето го. Сега печката, сега ми трябва. Тук нямам нищо. Трябва да хода. Радва кирка. Храната е задължително. Че без нея съм загубил. Ай, храна трябва да се намеря. Друг вал. Айде. О, те бъдат. Бем. Ето, тук нещо. Като лампа, голяма се направи да не свети. Шифатрите не са толкова светли да не светяват. О, кабърчета. Да видите колко е малко. Може па да ни се ошмисне. Уичу. О, какво е това нещо, бе? Ебати, готино. О, задръсти ме. Не сме. О, как се задръсти, бе. Аз съм стоил долу БГ, бе. Аз се задръсти, мале. Факт ли нямам? Сега какво правя? Майката вечно. Тук ще правим колко ще не виждам на шкопа. Така, къде? О, сега се вижда. Охо, бе. Бебе. О, бебе. Бебе. Ще я ходим за малко дърва, да чукаме, да ебем, така. Малко чук, бам. Какво беше там? О, кол! Охо, забогатях с кол. За нас на земята имам много още. Част първа също открих много кол. Но това не ми пречи пак да взема. Цаки. Ето,
Ето, гледайте какво става. Моля още. Отивам за факти, за да си направя нова китка, че там да се изтри. Ето ми го майка царство е там мъничко. Я. Вици. Опа. Два пъти се отрепах. Елайте. Какво правиш, а? Много бързо ги цепа. Оп, щеричка. Ще я знай. Защо гледай? Умрелата пещера. Охо, какво става тук? Тики ток. И па няма нищо. Умряли хора. Не ми давате нищо. Ще ви съда, ей. Ще ви съда! Много сте свидливи, бе. Неумни хора ще да ми еба. Опа, къде? Слънчоглед. Стоям слънчоглед. Море, за съжаление не става. О, прасенца! Я, гъци. Я, гъци. Я, къмко. Ротка! Гори там. Майке, само искам ми даде. Я, гъци. Прасенце. О, опа. Опа. Два чива. Тук нищо няма да гледам. Сега не мога да изгледам заради вас. Някакси къде си измисли Майнкрафт. Тя е яка. Вие не сте. Смутаняци зубари деба. Деба зубарите деба. Майка деба. Знак. Да знаеш, че треба на място Буко. Знака про най-шибане човек на света. Проли къв там боли мална работа. То най-смутаняка. Какво това там е? Дърво. Айде се отива в къщата. Поне знака е умрял пенерак. Аз те ям, че имам пажови. Съмра. 3 брушки. Майки като. Опа, изпуснах се. Не. Така. Няма да ще получава. Так. Опа. Вземи го, майки неба. Ще, букуци. Кой излез ти? Отка се, бе. Аз ти плати, ти ми плати, бягаш ли, ба? Моята сестера, аз си кажа. Така, събрах малко оборот. Ще се вече деда. За дърва малко. Зад моята къща има цяла горичка. Колкото не мисля, да спирам видеоклипа, че YouTube като снимам от телефона и не ми позволява повече 15 минути да качвам, трябва да пипка нещо настройки. Само на YouTube и това е. От компютъра, като качвам мога цял час и нещо. Нещо се е много. Това било лето да събираш дърва с камера. Как камък? С камък ще събираш дърва. Бастя, това е много. Ябълк! Ябълк! Ябълка! Да, кокошка. Не дейте да ядете на кокошката това, че се замайват. Дава ви контрола ви пуска това нещо. Трябва първо да се опече. Тогава не дейте да ядете. В двете част може да направя няколко кошенки. Просто сега нямам нужните неща. 11% имам. Да, наистина, да се стане нещата, ще ги нужда. Някой път ще бъдат много по-кратки, ще писат само за интервюта. И такива неща. Така, тук това съм го правил с мотика. Къде има мотика? Ако има мотика, мога да си направя. Да имам да ям.
Тика, къде си куп? Тук трябва да си направим влакче да върна. Много неща ще видим. 10% станаха, това да ми харесва. Мотика! Но нямам само 4, но не е честно. Така, ще се разделяме за бая дърво, като плея съм се събрал. Ще бая, няма да ми пречи, няма да покрива никой. Аз нали съм си добре. А другите какво интересува на мен? Боли ма, както се казва, да е работа. Така, ще ги направи. Фенс. Така, все мога да ви кажа, сбогна от мене, в част 3 ще ви наскинем много по-як. Сега ще забравя да успея да скин, затова съм скинна момиче. И от мен да ви кажа чао. Опа, обърках!